Аз съм старшата сестра Добрева и предлагам, както всеки ден с колегите правим, да измерим ритъма на столицата и да прослушаме града. Казвам се Добрина Добрева и съм старши редактор в Радио София. Колегите ми казват старшата сестра и това в нашата редакция вече е нарицателно за уважение и колегиалност. Благодаря на всички, които са участвали в това гласуване и са посочили моя номер едно. Радиото е моята мечта и се радвам, че това си личи.